Здравейте, хора! Нещо ще качваме. Ще видиш, ще скачаме с тротинетки. Тротинетки за триката. Тротинетки за триката. Нека да ви харесва. И хора, само да ви кажем, че това не е новия канал. Последвайте ни, моля ви. Ако ви харесва видеото, ударете на лайк, абонирайте се с камбанката и приятно гледане. Айде да скачаме същото. Ей, хора, гледайте сега какво ще направя. Чай, пази стена. Чайте. Да. Сега, защото съм изморен, не мога да го направя. Нека да кажа моят приятел. Нали стиля? Не мога сега да го направя просто. И това мога да ви покажа. Пази се. Хайде. Да го развием. Казвам на всички приятели да ни гледате. Скок. Само какво ми е. Глед. Чай, слайме го скачи за малко. Скочи му бучушите. Да, бе, моят приятел. Ай, хора, само да ви кажем, че това е над името Обща канал. Нали си нам? Нали Обща канал? Да, ето покажем. Има и още един. Има и още един приятел, но той в момента го е уса. Се е пребрал. Така че продължаваме. Това вече колко минути го? Ще го спомня. Удари се. Лежа. Ей, хора, да не забравяйте да се абонирате и за нашите канали. Самистър Хит, Стилян Гейминг, където има само на брокера, сега сме всякакви различни игри. YouTube да не последвате, да не забравяйте. Няма само с тротинетки да скачаме, ние с колелета. И с колелета ще ходим на много по-яки места. Но за сега така надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала. Ако е така, абонирайте се за канала с камбанката и довиждане. Чао.